Шемет, я дали бой. Ама голем бой я да бе, Шемет. Няма да гледаш. Ей. Ела тук. Ела тук. Ела тук. Не щеш. Шемет. Шемет. Я дали бой ти бе, майто момче такова лошо. Мръсник такъв си ти. Голям. Но, да видим, Шемет. А? Шеметче. Мъчинка, мъчинка, мъчинка. Мъчинка. Да, бе. Я, няма да го биеме котето, то послушно коте. То е послушно котенце, виж как те гледа, виждаш ли? Виж и езика ти, отива при езика ти. Виждаш ли как те гледа? Господаря. А? Виждаш ли? Господаря?